Ако искате да сваляте килограми, но ви е писнало от еднообразните закуски, задължително трябва да пробвате тази рецепта. Пусни ли, Сабо? Да. Здравейте! Днес ще направим Солени мъфини. За целта ще са ни необходими само няколко съставки. 50 грама моцарела, Котич сирене, една чушка, 5 яйца, чубица и шунка. и плъшка шунка. Ето и как да си ги приготвите. В купа разбиваме яйцата, режем чушката на ситно или колкото остане от нея. Че обичам много чушки такива. Много ли обичаш такива? Искаш ли една? Да. Мама, дядо и баба не че обичат такива чушки. А вече и баба и дядо знаят, че детето обича чушки. Добавяме си и 50 грама плъшко филе, 100 грама котич сирене и 50 грама настъргана моцарела. В формички